Бившият наставник на ЦСКА и настоящ на нефтохимик Христо Янев представи пред медиите своят първи роман «Единственият начин». Критиците дават висока оценка на трилъра, в който става въпрос за продажба на оръжие и корупция на високо ниво, като действието се развива във Франция. Янев обясни, че избрал тази държава, тъй като е научил много от престола си в Гренобъл и познава добре областта, в която се развива действието. Младият писател допълни пред Спортал БГ, че в момента работата му като треньор ангажира цялото му време и няма как да напише нова книга. Янев обаче допълни, че не изключва на по-късен етап отново да се вземе с писателска дейност и следващата му книга да е описание на подвига на ЦСКА от миналия сезон, когато червените, играйки в В група, успяха да спечелят Купата на България след няколко паметни битки срещу професионални отбори.